Сега намокрям четката. Ето така. Синтетика. Разорок 400. Ето го сапуна. Изтръсквам я по този начин и остава почти сух. Гледай. Остава почти суха. И почвам. Натискам и четката да си поема сапуна. Гледай какво става. Гледай, ето го. Виж? Почти си пое сапуна. Гледай сега. Виж колко малко останало. И не правя като Пепи, а ето така. Толкова. Тука. И продължавам да бия. Виж какво става. Пяната излиза от купата, човече. Ама още е много гъста и носи много на вода. Ти видя Пепи какво направи. Аз по принцип не я хидратирам чак толкова, защото оставям мокро лицето и в момента е мокро. Ето го. Гледай. Няма балончета, няма нищо. И продължавам. Това нещо си отива тук. Продължавам да бия. Виж. Гледай. Ето го. Гледай. И аз по принцип я хидратирам още малко, докато започне да прави тия връхчета. Ето ги тук. Виж? Е това нещо. А то портокал направо ме смърза. Това е най-добрият портокал, който мога да намери човек. Та, гледай какво става. Гледай. Тук има за... Гледай. И става лъскава. От матова става лъскава. Но носи яко на вода, не се притесняваш, слагаш яко вода. По-скоро на... Аз лично, по-скоро на по-малки количества. Цък. И това нещо си го поема после.
Погледни. Аз пък обичам да върта и обратно на часовниковата стрелка, защото ми направи впечатление, че обира пяната по някакъв начин. Сапуна, да е. Гледай какво става. Почти да капне. И е тук. Гледай. Това ти е целта. Такова нещо трябва да постигнеш. Но шиваш вода вътре. И го млатиш с четката. И става, гледай. Носи още вода. Така, още малко. Върху четката. И става, погледни. Ето. Виж. Даже накрая, тя сега пяната за мене, защото аз така я харесвам най-много. За мен пяната е готова, даже накрая можеш да капнеш вода, без да разбиваш вътре. Ето така, гледай. Погледни. Това ти е целта. И капваш съвсем малко, да се дохидратира. Ето така. Без да разбиваш, да млатиш пък. И става ето. Виж. Това. Погледни. Пяна за 3-4 паса. Аз не знам дали ще направя толкова, защото няма толкова материал, ама ще видим. Така, водко. Това е. Сега бръсненето.